Нели Карлова завършва пеене при Христина Морфова. Дебютира в Софийската опера в ролята на Лаурета в операта Джани Скики на Джакомо Пучини през 36-та година. През 39-та година заминава на специализация в Гранд Опера в Париж. След 9 септември Нели Карлова става прима на Софийската опера в продължение на 15 години. През 58-та година подава оставка с мотив за тормоз от страна на ръководството по политически причини. Заминава първо за Милано, а после за САЩ, където развива активна педагогическа дейност и има собствено студио, а в България е обявена за невъзвъщенец. Умира на 17 декември 2003 година в САЩ. При нас е дългогодишният музикален редактор в БНР, госпожа Красимира Йорданова, и сме я поканили да ни разкаже за една много неизвестна история за една певица, която е била голяма певица, но тъй като е обявена за невъзвръщенка от един момент нататък, просто за нея никой не знае, че е съществувала. Нели Карлова. Оперна прима. Точно така. Да, разкажете. Първо трябва да кажа, че това е една изключително голяма певица, за която нищо не знаем по проста причина, че вие го казахте вече. Обявиха я за невъзвръщенка. Спряха да излъчваме записите, не даваха да се съобщава името й. И с това се приключи. А коя година се случва това да не... От 60-та година насам до 90-та събитията. Не се споменаваше общо. Даже портрета и в операта, който имаше на Руска Маринова, тя в ролята на Татяна, е махнат от... Интересно, къде е този портрет сега? Някой го е взял сигурно. А тя няма роднини живи в България, които да са... Не знаят. Не става дума за това... Семейството и какво е станало, да, когато тя е избягала, защото тя е имала дете. Дали са отишли при нея по-късно? Това са неща, които да. Дори и тя самата в писмата си нищо не казва. А тя се е кореспондирала? Кореспондирала си с една българка, нейна приятелка, и благодарение на тази жена, Славка Захова се казва, аз имам доста материали за Нели Карлова, откъси от писмата й. Една много фрапираща молба за напускане на операта. И ред такива... Да започнем, да върнем нещата назад от началото. А тя от какво семейство е? Какво... Били са 7 деца. 5 момичета. И всичките са пели и свирали. До един майката ги е ръководила. Самата тя е родена на 19 декември 1911 година. Тя е родена на дата с дъщеря. От малка започва да свири пиано. И не само това. Ходи и на балетни постановки. Учи при Пешо Радоев. Това е първия български балетмайстор. Дълги години, 5-6 години, даже... Участва и в продукции вече 12-13 годишна, подготвена балерина. Иска да стане певица, обаче не си харесва вокалните педагози и затова кандидатства в музикалното училище с пиано. И я приемат в класа на Андрей Стоянов, а това е най-големия, може би, наш клавирен педагог, най-строгия и най-взискателния. За да завърши при него, това значи, че тя е имала солидни музикални качества. Не е как да е. Към края на ученето си в музикалното училище се запознава с Христина Морфова, харесват се взаимно и Христина Морфова я взема под свое крило и Нели Карлова следва и в академията с Христина Морфова. Завършва вокалния ѝ клас. Там на една продукция я чуват ръководството на операта. Тогава са Моисей Златин, Драган Карджиев и още няколко души. Харесвате и Драган Карджиев я кани на приемен изпит в операта. И там много я харесват. Тя е била слабичка, финна, много нежна, много изискана, нали, и балерина отгоре на това. А знаела е и френски език, защото е завършила френски колеж като частна ученичка. А не знаем какъв е бил баща и от какво... Не, нищо какво, повече. Какво се занимава нейните родители? Нищо не се знае. Приемат е в операта първата година, 35-36 сезон, на малки ролички участва. След това в 36-та година прави вече дебюта си като утвърдена певица с партията на Лаурета от Джани Скики на Пучини.
Това е една партия, в която има една вълшебна ария. Просто показна ария. И действително успеха е много голям във всички критики, които съм чела за нея. Това отбелязват новото попълнение на операта. Свежо, красиво, елегантно, грациозно. Всички възможни предлози, които могат да се използват, се използват за нея. И оттам нататък вече тръгва пътя. Една оперна певица утвърдена и то в областта на водещите певици. Обаче най-интересното е, че тя пее последователно две френски опери и двете на Масне. Едната е Таис, главната роля играй, а другата е Жонглерът, която е написана за мъже и има само една женска партия. Тя пак я пее. Та, странно, това става това, че преди войната. Преди войната 36, е, да. 38-9 година да. Е това. А дирижира Емил Купер. Това е един от световна величина диригент, който незнайно защо е бил в българската опера един сезон. След това сигурно са го изгонили, както правят. Там много също прави силно впечатление и дават и френска стипендия. Заминава за Гранд Опера на специализация при диригентите на Гранд Опера и корепетиторите. Подготвя партията на Маргарита от Фаус и още... Елза от Лоенгрин. Всичко е много тежка. И все пак е пеят лиричен спрайн. Тя е с лиричен, не е особено голям глас, Нели Карлова. Но някои партии са пеят и от... Самия факт, че Анна Нетребко сега пя, която са кани да става драматична, ма още не е. И след това подготвя тя всичко, обаче настъпва войната, мобилизация, налага се да се върне и то интересно върнала се е с кола, заедно с Ийка Петрова, една също много голяма българска певица. Върнали са се буквално почти пешком в България, а докато е била в Париж е живеела при Руска Маринова, която я е пък водила на всички възможни... А кажете, коя е Руска Маринова, защото една голяма българска художничка, която е нарисувала портрет на Нели Карлова по-късно, вече в ролята на Татьяна и който седеше в фоайето на операта. И който вече го няма. Сега в момента не съм забелязала. Може пък да са го намерили някъде, да са го сложили. Но доскоро го нямаше. А тя междувременно, преди войната се жени... Да, тя се омъжва за някакъв, аз доколкото знам, дипломат. Но последните години е бил секретар на Богдан Филов. Ясно е какво е следвало след 9 септември, ако тя не е имала протекция. Идва 9 септември. Идва 9 септември. Продължава успешно да пее. Подготвя най-известните си роли. Всъщност тя пее Мими и Татьяна от Евгений Онегин, Мими от Бохеми, пее Мадам Бътерфлай от същата опера, пее Марженка от Продадена невеста. Въобще репертуарът и не е много голям, но е типично лиричен репертуар, който изпълнява фантастично. Сега тук аз мога да кажа, че като студентка съм я виждала. 60 години наделят от тогава, не мога ясно да кажа, но помня, че много силно впечатление ме направи. Много красива беше на сцената, ама много красива. И не само това, артистична, лирична, просто въздействаща. Особено коронна роля и беше Татьяна от Евгений Онегин. Там тя проявяваше силата на таланта си, големия си талант. Лирична, нежна певица, това би трябвало да е... Татьяна е малко по-сложен случай, но въпреки това, това и беше коронната роля и затова и Димитровска награда получи и два пъти и става лауреат. Това е интересно, защото дори при народна съпруг, актриса, който е с такава биография, да направят, да получи Димитровска награда, това беше най-високата награда по това време. Димитровска награда и... А колко хора получава? Народна артистка. И народна 49-та народна артистка става. 49-та година? Да. Това са фактите, които ме карат да мисля, че е защитавал някой. Пазил ли е някой. Слухът е, иначе... че това е Вълко Червенков. Въобще този слух е... Да, може и да има някаква... Еми да, няма начин. Иначе, наистина. Колко някакво души са... Кои са оперните певци по това време, които са получавали такива награди?
Не само това, а колко имаше репресирани оперни певици, че най-голямата ни драматична оперна певица Катя Спиридонова, като съпруга на Бързицов, и Елисавета Йовович също е една от големите лирични сопрани. Пратиха ги в провинцията да помагат на новосъждаващите се оперни театри. Така ги отстраниха от опера. Това е много интересно и ще го продължим във втората част на разговора ни. Така че сега прекъсваме и след това ще продължим там, откъдето сме. Само исках да добавя, че най-репресирана е Пенка Туруманова. Ето това ще това го кажем после. Добре. Добре. Добре, благодаря. Но има и много други. Продължаваме във втората част. Кин Стоянов е български общественик, син на Радой Ралин и баща на Димитър Стоянов. Бил е заместник главен редактор на вестник Демокрация, главен редактор на издателство Отечество и директор на Националния дарителски фонд 1300 години България. Автор е на фейлетони, роман и сценарист на предавания. Здравей, Кин! Здрасти! Познаваме се от деца и си живяхме безматежно, мислейки, че ходим по едни спокойни улици, в едни спокойни квартали. Изобщо бяхме напълно убедени, че нищо страшно няма. Ти така ли беше? Защото аз бях абсолютно сигурна, че въобще няма никаква опасност на дебне от никъде. Сега, при мене нещата бяха по-тревожни като че ли. Така ли? Да. Я разкажи. Защото така много силно, но действително общото впечатление беше това и моите спомени от детството, където съвсем спокойно цели тумби, деца се разхождахме до сред нож в парка на Свободата, както се казваше тогава, Борисовата градина. И се връщахме и играехме. Единствената сянка беше Жоро Павето. Жоро Павето беше... Жоро Павето и аз треперех от този Жоро Павето и цяла България трепереше. Действително, такъв човек, който психически е бил на практика... Неговия случай е, че той е бил луд човек, който с паветата е зашеметявал жените, за да може да ги съблича. И да ги изнасилва, да. Да, даже не е изнасилвал. Просто воайор, който е използвал... А то даже не ги е изнасилвал. Даже не ги е изнасилвал, но някой ги опоява малко по-силно. Не е имал нали това, но на практика в къщи имаше резонанси около българския чадър и убийството на Георги Марков. Баща ми много тежко го прие. Кажи, коя година тогава, беше? Това беше, ако не се лъжа, 70. Преди 20 години, 77-ма или 78-ма. Там някъде скоро... Какви 20 години говоря? 20 години? Какви 20 години, да. Хубаво, ще ни са, нали? Машината, брат, ти е развалена нещо. Да, така преди 40 години беше, разбира се. И още тогава, на практика, аз започнах да живея с мисълта, че тази държава, по някакъв начин, самата тя извършва престъпления срещу своите граждани. Много по-късно стана, когато разбрахме, и сега като ги вкараме нещата от гледна точка на тази втора или трета революция, която направиха комуникациите в цял свят. Не забравяй, че ние едно време можехме да пратим покана за телефонен разговор и някой да дойде. Нали, пощальона носеше поканата като телеграма на уречения час и така нататък. Това е исторически времена, това е невероятно. Просто вярвам, че имаше покана за разговор. Имаше покана за телефонен разговор. Пращаш покана, пощальонът носи телеграмата на твоя близък в Сливен, да кажем, Леля ми Веска, която е канена следващия ден в 2 часа. Тя отива в пощата, влиза в трета кабинка. Аз в пощата срещу хотел Плиска влизам в първа кабинка и си говорим. Така ставаха комуникациите. Да не говорим за медиите, които изначало бяха в една парадигма, че трябваше да показват само хубавото
и не можеше за престъпността да се говори, за да живее населението в спокойствие. Да, журналистите не са имали както сега достъп до информация от МВР. Никакъв, абсолютно това било секретно. Никакъв, нещо повече. Дори да разбираха нещо, им беше забранено да го кажат. И сега това, като го превъртим пък в другото изкривено огледало на това, че не е новина, че куче охапало човека, че човек е охапал куче и че трябва всичко да се засилва в страшна посока, за да може да се третира на човешката публика най-примитивните, нали, това, което даже не е в кората на главния мозък, а тук някъде в мозъчния ствол, т.е. страхът, инстинкта за оцеляване, това и затова темата за убийства и за всякакви престъпления и грабежи е много по-интересна, отколкото обратната тема. Като се обърне всичко това така изключително непрофесионалното поднасяне на нещата от медиите. Смея да го твърдя това нещо. И едва ли не ние живеем в някаква напълно противоположна действителност от това, което сме живели. То това е много интересно, че едните са се опитвали да ни опояват с безвремие и липса на, като че ли на липса на всякакви опасности, все едно, че човешката природа не съществува така, каквато е жестока, отмъстителна краят и така нататък. Историята, няма вече конфликти. Седим опояни така, да. А Запад ни опояват с ужас. Да, сега пък ни вкарват в транса на ужаса, но лично моето мнение е, че това, което наблюдаваме и от гледна точка като криминогенна обстановка, и от гледна точка като реакции на правоохранителните органи, полиция и прокуратура, и от гледна точка на реакциите на съдебната система, е на практика, това е една дълбока традиция, още от времето на социализма, защото смятам, че ние не можахме да променим на практика правосъдието и да го направим действително независима трета власт. Ама Кине, знаеш, има нещо и в това, за да се промени това правосъдие, хората трябва да станат някакси други. Аз имам чувство, че самите хора, просто българите, има нещо в нас, което ни прави безразлични или не мога да разбера какво е, защото просто то е до вътрешна мотивация някаква. Не е само да очакваш... Да, защото ние не разчитаме на закона, а разчитаме евентуално на някакви наши близки, които упражняват по един или друг начин закона. Това е точно ориенталския модел, в който не трябва да има правила, а трябва да имаш хора. За не правилата именно ти вършат работа, точно трябва така, да имаш хора, да, които ти вършат работа. Иначе на всички тези, които ме убеждават колко справедливо било, колко нямало престъпления по времето на социализма, аз просто бих искал да кажа, че в случая ние бяхме свидетели, когато държавата извършваше престъпления срещу своите граждани. Именно. Това, нали, беше обратно. Това е, значи, един от най-красноречивите и масови примери, в който държавата извърши престъпления срещу своите граждани, беше затаяването истината за Чернобил. Да. Нали, това от гледна точка на каквото и да е законодателство, би следвало хората, които бяха затаили това, дори от гледна точка на тогава действащото законодателство. Аз затова съм донесъл тук една книга. Адвокат Николай Банков е автора на тази книга. Престъпленията на ненаказаните. Тази книга, в нея той коментира редица случаи, по които високите партийни другари за престъпления, които са извършили, биха могли да бъдат съдени от гледна точка на тогавашния наказателен кодекс и Конституция. А кога? Коя година е тази книга? Тя е излязла 1991 година. На практика нейният патос е в това, че не трябва да има извънредни съдилища. Нито една демократична държава не допуска извънредни съдилища. Ние виждаме, че този дебат дори днес продължава, защото се опитват да ни наложат едно извънредно съдилище в момента,
нали, което е този антикорупционен съд. И тук не е проблема кой ще назначава на тая комисия председателя, дали президента и Народното събрание, че целият закон и проекта, както и на ГЕРБ, който беше опубликуван за обсъждане, така и на БСП проекта, е на практика противоконституционен и антидемократичен. Да не се крият те зад тая кавга, кой да назначава това. И тогава действащия наказателен кодекс позволяваше тези хора, ненаказаните, да бъдат наказани за свои престъпления. Друго огромно престъпление на българската държава срещу нейните граждани беше възродителния процес. Да. И не случайно ние имаме закон, който обявява предишния режим за престъпен. Да. Така че да не ми говорят, че нямало престъпления. Нали? Ама знаеш, много интересно нещо. Това е малко така забавно звучи, но защо България няма така един сериозен сериен убиец? Примерно, ние си нямаме Чекатило. Защо да нямаме сериен убиец? Нямаме сериен убиец. Значи, аз дори знам името. Кой? Това е българския преход. Я вижте какво. Състарахме, че кой друг сериен убиец може да се сравнява с такъв по мащабите си сериен убиец. Срам ги е тези, които имат влечение, защото нямат, нали, при сериени убиец има нарцистичност. Той трябва да се покаже да бъде най-добрия, най-големия, най-страховития. Не може да се състезава с българския преход. Колкото и страшен Чекатило. Така е, на обратната страна на това, защо, в смисъл, и любопитно е, наистина, че аз гледах, търсих в интернет някой, който да убил маса хора, но така да ги убил заради точно психопатичното удоволствие да убия, такъв няма. Българите, което е хубаво, определено, това е хубаво, но, да. Но странно някакси. Хубаво, но да така да... Дай Боже така да дай остане. Дай Боже така да остане. Дай Боже да продължим дълго време да се чудим. Аз да дам идея на някой сега от предаването. Да се чудим. И така, но ако трябва да се върнем към разговора си, аз искам да дам един конкретен пример, защото това за Чернобил и за възродителния процес, то е много мащабно. Но конкретен пример, ти този случай си го представила тук с автора на тази книга. Да, с Продан Проданов, да, делото Двуличник. Много да, интересно. За супер шпионин от Ивана Сен-Георгиев. Значи това е пример, в който и книгата изключително красноречиво представя случая, в който българската държава на практика убива един свой гражданин, въпреки че няма никакво основание той да бъде осъден на смърт от гледна точка на тогавашната, на Георги Димитровската конституция, която е действала, и тогавашния наказателен кодекс. Аз няма да влизам в детайли, защото... Ако тази логика, Народния съд е най-големият масов убиец... Точно така, извънредно съдилище... Сериен убиец в България така, за всички времена. За съжаление, ние в случая по никакъв начин не можем да противопоставим нещата са в една причинно-следствена връзка и тази причинно-следствена връзка ужасно ни тежи, ужасно ще тежи и на бъдещите поколения. Това е тъжният ми извод. Да, доста, да, тъжно е, защото това до този момент няма никакво, как да кажа, някак си като че ли няма покаяние за това не, нещо. Няма покаяние. Няма покаяние, няма разкаяние. Тези, които трябваше да си признаят, те пишат в някаква соцносталгия. Тези, които на практика трябваше да упражнят правосъдието, те през това време се награбиха. Да. Нали, който можа се награби и във всеки случай и двата лагера се награбиха и сега застанали от своите бойници се обстрелват. Като севернокорейски диктатори си изстрелват ракетите. Едните казват, беше прекрасно, ходеше се на море 15 дни с карта за 40 лева. Другите стрелят и казват, Тодор Живков фалира България и така нататък. Те си разменят тези неща, а ние се чудим на кой свят живеем. Да, и общо взето човешката природа си остава една и съща в какъвто и строй да се живее. Защото, примерно, в тези документи, които Антон Тодоров
показа, в тях има обири по домовете. Ние сега изведнъж всеки писна само... Ги открихме едва ли не сега. Това нещо си съществува, откакто съществуват домове най-вероятно. Да. Някой влиза и взима на някого сиренцето. И така. Но твоите наблюдения върху твоите деца ми е любопитно. Те на колко са децата? Децата пораснаха всичките. На по 30-40 години вече децата. Значи големия ми син е на 34, иначе малки... Той излезе малко от политиката като че ли? Да, сложи политиката в фризера. Това е много добре. И сега се опитваме с него да правим едно малко издателство, модерно изкуство. Ама браво, това е толкова хубаво, че вие сте Освен, че той упражнява професията на адвокат. Да, говорим за Димитър Стефанов, който... За Димитър Стоянов, другият ми син, той също завършва право. Правото е нещо като така проклятие. Живее непрекъснато сред хора, които са завършили право и това. А пък двете близначки влязоха в английското пълнолетие. Да. Така че всички са... Но децата ти са в България, не си ги изпратил, България са, да, не са България тръгнали са. На някъде то, се пръскат. Това трябва да е техен свободен избор все пак. Да, криминалната обстановка не ги гони от България. Не ги гони от България и дай Боже да така да не се промени тази тяхна нагласа поради субективни или обективни обстоятелства. Да, а нещо скоро ще правите ли някакво честен, свързано с Радой Ралин, нещо ново, някакви книги нови? Предстои какво? Всеки момент да издадем киноромана «Аз съм Левски». А, колко интересно, разкажи малко. Буквално в началото на октомври. Какво значи октомври? Киноромана? Ами сега, това е един сценарий, който Радой Ралин написа през 1974 година. През 1979 година той беше издаден в списание Киноизкуство. През 80-та година трябваше да го прави Асен Шопов. Даже беше много напреднала работата, но намериха се доброжелатели... Асен Шопов да го снима на... Като режисьор, да. Намериха се доброжелатели, които завидяха и на така нарастващите успехи на Асен Шопов в киното. Той до тогава беше направил два филма, но... Аз го познавам само като театрален режисьор. Получи сценариста инструктаж, че в сценария му българския народ е представен в неудобна светлина и трябва да промени сцените. Радой отказа да промени сценария. Прекъсна се филма. През 1993-1994 година Общобългарския комитет и фондация Васил Левски започнаха да събират пари. Нали, мотото беше всеки българин да даде по едно левче за филма за Левски. Нали, Радой го измисли. Само че по това време в ръководството на Общобългарския комитет беше банкерът Иван Миронов, който каза: дайте сега даренията в Балкан банк на добра лихва, и заедно с лихвата даренията изгоряха. Филмът така не се реализира. Ето сега новата престъпност на България е това. Новата престъпност на България е това. Да, макар че и по социалистическо време пирамидите съществуваха. Даже Радой Ралин беше правил един фокус в долината на прасковите в село Гавриилово, но това е конкретен сюжет. Някой път, ако искаш, покани ме да ти го разкажа. Добре, с удоволствие. Благодаря. Първата пирамида още по соцвреме. Окей, значи да чакаме за киноромана за Левски от Радой Ралин. Кога? Кога каза? Буквално през октомври трябва да бъде издаден. Страхотно. Вече. Да. Благодаря много и до скоро. И аз благодаря. Здравейте! Днес от Провокативно питаме хората. Кога престъпността е била по-голяма? През соца или сега? И защо в България няма серийни убийци? Нека да чуем отговорите. Кога престъпността е била по-голяма според вас? Сега или през соца? Аз съм на 22 години, няма как да знам през соца. През соца предполагам? Най-вероятно през соца. Това не мога да кажа. Не мога да кажа, защото съм твърде млад. Сега? Според мен престъпността сега е малко, една идея по-контролирана. Сега определено. Не е сигурно. Значи точни данни за през соца нямам. Със сигурност е имало престъпност по време на социализма, просто малко по-скрита. И тогава имало доста масова престъпност, просто е била скрита.
мисля, че в момента? Мисля, че нямаме точни данни каква е била пресоца. По хартия е по-малка, защото крият престъпленията в МВР и не отчитат голяма част от престъпленията, затова сега престъпността е по-малка според тях. Сега? Естествено, че сега. Защо в България няма серийни убийци? Защото е малка държава според мен. Нямам представа всъщност. Мисля, че през годините е имало случаи. Най-вероятно не знаем за тях, сигурно има. Не зная, наистина. Не знам. Ами, мисля, че е заради бедността, но не съм съвсем сигурен. Може би сме малко по-добрички. Не мога да отговоря на този въпрос, но е добре, че няма. Не знам. Кой каза, че няма? Колко ти странно звучи, българин е малко по-спокоен. Ми, нямам идея просто. А ви откъде знаете, че няма? Винаги ще има хора, които ще твърдят, че през соца животът е бил идеален и не е имало престъпност, но това е дълбоко невярно. Дори и само защото човешката природа през всеки строй е една и съща. Както винаги, важното е да се знае истината. Затова и сме тук, да ви я показваме от всичките и страни.